Иновационен лагер по предприемачество се състоя в Казанлък в професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт, като част от Световната седмица по предприемачество. Организатор на събитието бе образователната организация Junior Achievement България. Иновационни лагери се проведоха в 16 училища в страната. Иновационният лагер е образователен подход, който развива предприемаческите нагласи на младите хора, мотивирайки ги да бъдат изобретателни и да поемат рискове. Това се случва в интерактивна среда, използвайки подхода на учене чрез правене. Участниците в състезанието получават бизнес задание, за което трябва да предложат иновативно решение, като развият бизнес план и направят презентация. Бизнес заданието е предварително разработено от екип специалисти и практици от различни сфери на бизнеса и представлява бизнес предприемачество от дадена индустрия. В състезанието в Казанлък взеха участие 7 отбора на професионалната гимназия по транспорт и транспортен мениджмънт с ученици от 9 до 12 клас в специалността икономическа информатика. Тяхната задача ще бъде да измислят и да съставят продукт или услуга, които да се предлагат по интернет. Като освен това, те ще трябва да разработят и концепция, в която да приложат да определят потребителския сегмент, рекламна стратегия и какви са стартовите разходи евентуално на техният продукт или услуга. Учениците ще имат кратко време, около 2 часа, в което ще работят в екип по 3 ученици, като след това ще трябва да презентират своята идея за продукт или услуга пред жури, което е от представители от бизнеса, от училището и ученици, като според критерии, които са дадени от организаторите на състезанието, те ще бъдат оценени и ще се излъчи отборът победител, който отива на националното състезание иновационен лагер, което ще се проведе през месец февруари в град София, а оттам вече ще се борим и за международното състезание в Брюксел. Това е една много добра възможност за нас да покажем нашите знания и умения на практика, да представим училището в една добра светлина и мисля, че това състезание ще помогне за нашето бъдеще развитие. Победител в състезанието е отборът на 11 А клас, специалност икономическа информатика Златина Тодорова, Ивайло Христов, Боримира Колева, които през февруари 2012 година ще се състезават на финалния кръг на иновационен лагер. Световната седмица на предприемачеството се провежда в периода 14-20 ноември. Целта на глобалната инициатива, в която през 2010 година се включиха 104 държави и над 7 милиона души, е да вдъхнови младите хора да изследват потенциала си и да се развиват чрез иновации, въображение и творческа мисъл, да насърчи предприемачите да мислят глобално, превръщайки идеите си в реалност.